Мира и котенцето Мър. Един ветровит есенен следобед, Мира се прибираше от училище, държейки майка си за ръка. Когато наближиха предната врата, Мира забеляза малко котенце, свито под един храст. Козината на котенцето беше сплъстена и изглеждаше толкова слабо, че сърцето на Мира се сви само като го погледна. Тя внимателно коленичи и протегна ръка. Котенцето не се опита да избяга. Мира внимателно го вдигна. „Можем ли да му помогнем, мамо?“ попита тя с глас, пълен с надежда. „Разбира се“, отвърна топло мама. Вътре дадоха на котенцето купа топло мляко и мек, стар шал за легло. След като се нахрани и пи, котенцето се протегна и измърка. Звукът накара Мира да се усмихне. „Ще го нарека господин Мър“, прошепна тя. Всеки ден Мира се грижеше Мър да е нахранен и да му е уютно. Докато времето минаваше, Мър ставаше все по-силен. Скоро той започна да следва Мира навсякъде, провирайки се между краката и гушвайки обувките й. Мър чакаше до вратата всяка сутрин, готов да изпрати Мира до училище. На вратата съучениците й се събраха около него и протегнаха ръце да го погалят. Дори в дъждовни дни, присъствието на Мър караше децата да се чувстват уютно и спокойно. Мър стана малък приятел на всички, но винаги се сгушваше до Мира през нощта, мъркайки тихо.